Браншовата камара «Плодове и зеленчуци» е най-новата неправителствена организация в сектора, учредена в края на 2021 година. Какво е породило необходимостта от създаването й? Според заместник-председателя на новата структура Цветан Цеков, съществуващите към момента организации в сектора не са успели да защитят интересите на бранша. Нямат никаква представителност, те не покриват дори 1% от земеделските производители, не изказват мнението на цялата маса и никога не са защитавали реално сектора. И именно това е една от причините сектор плодове и зеленчуци да стигне до тук, защото той никога не е бил обединен и никога не е имал така сериозно противоречие да изправен срещу липсата на каквито иде политики и стратегии. Именно това доведе до създаването и обединяването на истински на земеделски производители, които произвеждат от цялата България, от цяла България на тази браншова камара плодове и зеленчуци, която към момента представлява производители от над 16 области. До края на годината ще покрие цялата държава, даже много по-рано. Над 1000 земеделски производители. Това е най-голямото обединение на земеделски производители въобще до момента в държавата. Планираният протест на 22 март беше отменен, припомни Цветан Цеков. Министерството на земеделието, в лицето на сегашния министър, прояви така доста добра диалогичност и ни покани веднага на втория ден след обявяването на протеста, на разговори. И ние като все пак много широка представителна организация, след така съгласуване с областните структури, дадохме един аванс на доверие на това правителство и решихме да останем в стачна готовност, да не стачкуваме, тъй като все пак беше разпределен или беше обещан един ресурс, който е изключително важен в тази тежка година за подпомагане на нашите земеделски производители. Обещаните 22 милиона лева ще бъдат разпределени към COVID мярката. Напълно недостатъчни, но това е първата крачка. Обещанието, което даде министър, е, че в юни месец има актуализация, но допреди това тази седмица е бил на съвет на министрите в на Брюксел и там е обсъждано, това не го каза в аванс, това вече след тази среща, даден карт-бланш да бъде отделен ресурс от над 500 милиона евро за европейските ферми за компенсации в резултат на тази хиперинфлация, която в момента съществува, в резултат на войната, която съществува, и се надяваме, че съвсем скоро ще почнем да работим върху ново извънредно подпомагане, което е напълно необходимо. Тая година е година на оцеляването. И ако не се вземат адекватни мерки в сектор плодове и зеленчуци, както и в другите, нали, аз в момента представлявам нашите производители, смятам, че ние ще загубиме и малкото останал производствен потенциал в тази държава. Стигнали сме до дъното. Има един момент, в който ние няма да можем да се отласнем. И българските плодове и зеленчуци ще останат в червената книга. Ще има бутикови производители. С какво новата организация ще е по-различна от съществуващите към момента? Това не е група за натиск. Това е организация на принципна основа, която иска да постави основите на политика и стратегия за развитието на тези сектори, тъй като до момента не е имало такава политика. Решавани се нещата на парче, решавани, донерешавани, затискани са дупки, но виждате, че ние за 20 години сме загубили над 300 000 стопанства, малки, средни, семейни стопанства, именно в този сектор плодове и зеленчуци. И това унищожи гръбнака на тези производства. Необходима е корекция на прилагането на българското и европейското подпомагане, смята Цеков. Помощите, които са структурирани, не са структурирани по правилен начин и не са организирани така, че да имат достатъчно сериозен ефект върху производителите.
Дори, ако щете, помощите, които са за растителна защита, за зимни пръскания, те дори не са актуализирани, не са адекватни по отношение на това, на инфлацията, на цените, които са в момента. И така предложени, те не могат да подпомогнат и да свършат работа на земеделския производител. Проблемите в сектора могат да бъдат решени, както с адекватно подпомагане, така и с промяна на агрополитиката. Финансовите политика е ясно. Уязвимо производство и производство, което трябва да бъде с компенсаторни, да бъде заложен компенсаторни плащания. Те не случайно се казват компенсаторни, точно заради това, че това е производство, което независимо от климатични фактори, от пазарни фактори, от нелоялна конкуренция, от каквото се сетите. Именно затова тези компенсаторни механизми трябва да бъдат такива и достатъчно, че да могат да поемат именно този буфер. Оттам насетне, пазарни механизми, държавата като такава, трябва да развие политиките си, да подпомага българските производители, да могат да стъпват на нови пазари, да могат да подсигури местните пазари. Те са достатъчно. Цели обществен сектор може да купува българска продукция. С търговските вериги да бъдат проведени сериозни разговори, за да могат да наложат, докато българската продукция не се изчерпи на пазара, нали, да не се реализира друга. Те механизми съществуват цяла Европа. След това, достатъчно адекватни политики за въвеждане на нови технологии, за дигитализация, за това как, по какъв начин да бъдат произвеждани правилно и в достатъчни количества. Ние над 16 или 17 точки сме ги предложили, обаче няма кой да ги чете и смисъл няма кой. Съвместно с бранша те неща могат да се случват. Трябва да се смени фундамент. Трябва да се обясни на всичките тези хора. Трябва да се обясни, че начинът, по който се раздават пари на кълпак, по който се пърлят, е пълнен една бездънна каца и то се видя какви фундаментални грешки се направиха за последните три програмни периода. Огромен ресурс, милиарди, които изтекоха в реката. Къде е българското производство? Няма го. Защо? Защото бяха създадени едни кухи схеми, в които едни ефективни производители източваха ресурс и се научиха. Ние загубихме рефлекс да произвеждаме. Е, това е нашата борба. Искаме да го покажем. Понеже бяхме младсинство, водихме тая битка, мачкаха ни по един или друг начин. Само, че създавахме модели, които функционират успешно. И това е начина. Понеже осъзнахме, че това не става на парче, трябва да се обединява. И рано или късно смятам, че ще имаме достатъчно критична маса, която ще може да, с която ще може да се съобразят. Пак казвам, това не е група за натиск. Никой не иска някого да изнудва. Не, това е. Един осъзнат производител иска да бъде създадена онази хранителна среда. Моята работа не е да ходя да протестирам. Не искам да протестирам, но не искам да бъда и администратор. Аз искам да работя и да произвеждам. Искам да съм тук, искам да мине деня ми в градините ми, да се радвам на това, което произвеждам, да знам, че няма да имам проблем с реализацията, с всичко останало. На нас ни пречи всеки и всичко, защото работиме. И именно това създаде тази огромна маса на непроизводители. Защото най-лесно е да вземеш някакво подпомагане и ние дори стана нарицателното. Аз затова ви казах, срам ме, не искам да разговарям за тема подпомагане. Това е положението.